Днес ще говорим за движението. Движението колко е важно за нашето тяло. Лекарите препоръчват, за да може да се поддържа нормалния ритъм на сърцето и да бъде подобрено здравословното състояние на човек, движението на ден да бъде около 4 км пеш. Колко от вас го правят? Много малко. Повечето се качват на колите и нямат почти никакво движение, като се оправдават, че цял ден са прави на работа или пък къщи са готвили, цял ден са били прави. Повярвайте ми. Това няма нищо общо с движението, което ще правите, когато тръгнете в един и същи ритъм и се движите. Движите се близо 2, 3, 4, 5, колкото се може повече километра на ден. Започнете с нещо елементарно. Обиколка на квартала. Или пък тръгнете от една точка и направете един кръг и се върнете от друго място. Опитвайте се да се движите, колкото да ви е трудно. Опитвайте да раздвижвате мускулите. И ще разберете, че това движение няма нищо общо с йогата, с това, че цял ден сте били прави вкъщи, че сте готвили, че сте чистили или пък, че сте били цял ден прави на работа. Или цяла вечер, зависи кой какво работи. Ще усетите едно напрежение в мускулите, което е чудесно, което е много здравословно. И ще сте изгорили максимум калории, движейки се. Движейки се, вие задвижвате, затопляте кръвта в тялото си, като тя, движейки се по-бързо, става все по-топла и пийейки водичка, съветвам и с вас винаги да имате шишенци с водичка, да пивате от нея на глътки, тя загрява, това движение загрява и вашата вода в тялото, която влиза в кръвта, влиза във всички клетки и така отмива всички токсини. Започвате да се потите, започвате да изхвърляте всички онези вредни вещества. Започват шлаките по кръвоносните съдове да се изчистват и да се премахват. Така помагате на тялото си. Дори да сте хапнали нещо, което е вредно, което много обичате и имате някакво изкушение, което всички сме подложени на тези изкушения, не можем да устоим понякога, все пак сме хора, е нужно. Нужно е да се почистим. И това става с най-елементарното просто движение. Направи го за себе си. Направи го за това да подариш на тялото си едно изчистване, една баня, вътрешна баня, с едно движение, с пиене на повече вода и изхвърляне на всички токсини, които са в тялото ти. Движи се. Няма значение колко и на къде отиваш. Дали е в парка, дали е на разходка, дали е да обиколиш просто центъра на града. Просто се движи и се опитай да увеличиш на максимум това движение. Аз стигам до 10 км на ден, пеша. Като съм си взела офис, който е доста далече от мястото, където живея, за да се движа. И е на последния етаж в сградата, за да ходя и по стълби, защото ходенето по стълби също много спомага за здравето на нашето тяло, за здравето на нашите мускули, на нашите кости. Движете се. Това е нещото, което наистина помага и е вълшебно. За да сте гъвкави, адаптивни, за да сте подвижни, се движете. Движете се на разстояние, движете се в един и същи ритъм, ритмично. И тук не говорим за бягане, защото бягането, ако сте бягали като млади, да, вече пак може да бягате. Но ако сега започнете на тези години, вече то не е полезно. Дори води до травми. Не съветвам. Бързото ходене, дори и бавното ходене на по-далечно разстояние ще свърши същата работа, каквото ще свърши и самото бягане. Пожелавам ви да се грижите все повече и повече за себе си, да се обичате все повече и повече и да си позволявате време за самата или за самия вас, защото то ни е нужно.
и важна. Ние сме си на първо място. И ако ние не се погрижим за нас, няма кой. Защото всички хора са ни огледала. И ако ние се грижим за себе си, и те ще започнат да се грижат за нас. Любовта тръгва от самия теб. Обичам ви, обичайте се и вие и ви пожелавам успех във всяка сфера от живота ви, а най-вече към здравето.